жени са на този принцип, но не всички попадат на разбрани мъже, ако ме разбирате. Ако си хванеш за гадже мъж милиардер, за колко време ще го направиш милионер? Вяра ви за много малко. Според тебе, колко време ти е нужно? Ама аз мога сигурно за една седмица го направя. Ще отида да си купа един богат Верон, ще си купа някаква къща на Шестелските острови, примерно. И хоп, стана милионер човек. Зависи. Леле, една седмица. Както казва Део, леле майко. С кой български друг български футболист би си легнала след Ники? Легнала? Аз мисля какво искам да си легна, но сега съм си легнала с който искам. Може би, сега смисъл не отричам, че има хубави български футболисти, примерно, които ми харесват както визия, но само като си помисля, нали, за какво става въпрос, по характера какви са. И как ще се изтъкна? Да, дори да си легнеш с него. Примерно, дори не бих се легнала с тях, защото пък макар и за някакви гаджета да си ги хващам за сериозно, защото много добре виждаме за какво става въпрос. Той си има наше сериозно гадже, ходи там се занимава с други жени. Това е много грозно, защото той едно, че се излага себе си, но излага и приятелката си до себе си, за това, че има двама-трима, които ми харесват като визия, но като ги познавам по характер, за какво става въпрос и какви са в действителност. И това би те спряло? Да. Просто ме отвръщава, да, защото това е много грозно. Кои са те? Известни ли са? Еми да. Всички ги знаят кои са. Те са знам трима. Благой, Валери Божинов. Валери и Върбатов. И Върбатов по-така е по-страниче от тази групичка, но те са Благой Георгиев, Валери Божинов и Ники Михайлов. Те просто тримата, не знам. Не искам да ги коментирам. Ех, мъже, видяхте ли? По-скромно, по-кротичко го карайте, като сте обвързани, пък може и да остане работата. В момента имаш с приятел. Да. Ще изведеш ли кой е той или е тайна? Айде, да. Те всички знаят кой е мой или не. Кажи, ако не го криеме. Абе, няма да казвам кой, защото той е много лошо момче и малко. Добре, той е с едно известно име, така че и да го кажеш, никой няма да разбере кой е. Жоро се казва. Да, Жоро. Жоро се казва и точка. Хубавите жени все по-лоши момчета си падат. Каква е тази закономерност, не знам. Нещо като хубавите ябълки, прасетата ги ядат. Но малко по-различно. Айде спирам да говоря, че току виж ме набил някъде. Колко време секс ти е нужен с партньора ти, за да те задоволи напълно? Смисъл на вечер ли как? Ну, примерно, лягаш с него сега. Половин час, един час, два часа. Бе, половин един час не е достатъчно. Тъй като ме задоволяват качествено, не е достатъчно половин един час. С Андрея се сприятелихте много, че чак стигнахте до целувки с език. Ще кажете как тръгна вашето приятелство с нея? Ами, съвсем случайно преди година и половина мисля, че се запознахме. И сина тя на мен много ми хареса, даже тя е фолковицата, която за мен е номер едно и не говоря като визия, няма какво да говорим, за мен тя е красивата фолк певица. А красотата ли е виновна за страстта между две жени? Е, добре да ви е в последния клип, чак до цувки с език сте стигнали. Аз не знам, какво е това приятелство? Ами, много голямо приятелство. Ние се снимахме клипа и изведнъж, примерно, режисьора каза, тук ми хрумна нещо, я пробвайте. И така стане, сме го планували, в смисъл. Не е по сценарий. Не е по сценарий, изобщо там по време на снимките. И ако беше някой друг, нямаше да го направя, защото е тя и защото ми харесва и я уважавам и затова го направих. А пък целувката беше много страстна и много ми хареса. Това вече ми на въпроса. Опитвала ли си с жени? Не. Не си? Не, никога. Но с Андрея ти хареса. Хареса? Значи има вариант да опиташ. Да, аз няма да ставам лесбийка. Но една целувка, какво? Това всички като се видим и цун-цун, нали знаеш?
А, знам аз, от цун-цун-та до други работи. Естествено. Иначе жени са ми предлагали, да ти кажа честно. Дори даже, наскоро няма да изпоменавам името, пак е така по-известна личност, тя ще ме изнасили, сериозно ти казвам. Къде това? В някое заведение или? Еми да, тя айде да се прибираме заедно, ти ще спиш тази вечер в нас. Такива жени има, че направо не знам мъжете ли не им достигат. Сигурно то не, че има мъже. Ама... То напоследък и мъже много няма. Наверно и това. Ти ревнива ли си? Не, изобщо. Това ревнува, примерно сега предишното ми гадже много ме ревнуваше и ме притискаше. И просто не се чувствах свободна, разбираш, то не може ти отиваш на море с приятелки и да ти изпращат охрани да те следат и така нататък. Това сега е много глупово и детско. Сега много искам... Многото ти гадже няма да го прави това. Еми... Аз имам някакво усещане, че може да ти се случи. Еми, може да ме следят, примерно, някакви хора, но... не го показва, разбираш ли? Докато предишните го показваха. Огромна разлика. Не би се сбила за мъж? Не. Не, не. А за теб били ли си? Ами да. Няколко пъти, но... Просташко. Ти си им дала повод? Или? Еми не, за... Просто сте изревнували? Да. И да ти кажа, защото са комплексирани, затова ревнуват. Защото създават един на друг комплекси. И това се бият, но това са... Е, не, ти си хубава жена, нормално да те ревнува. Е, да, ама сега, извиня, аз съм с него. Какво трябва да ме ревнува от примерно от другия, който си на масата и само наблюдава. Той само гледа, има право само да гледа. Аз съм си с гаджето, но пак са ставали, нали, някакви побоища, но за мен е... Просташко е това, се бият и така нататък. Просташко не е. Ах, че са турци тея мъже. Но по този повод я малко за секс да поговорим. Да. А ти... Каже, коя е любимата секс-поза?